Искам да ви препоръчам и да ви насърча в това отношение. Както казва Божието Слово, който докосва тебе, докосва зеницата на окото ми, и който благославя тебе, ще бъде благословен, който те проклина, ще бъде проклет. Търсете възможност, когато Бог ви предостави възможност, да бъдете благословение на братя и да бъдете благословение на евреите. Това е, което аз бих могъл да кажа. Разбира се, в това искам да включа, чуйте ме внимателно и се моля да ме разберете внимателно, искам да бъдем в същото време много внимателни. Аз ще ви прочета един стих от Библията. Той се намира в книгата Филипяни. Филипяни, първа глава, 9 стих. Моля се така, защото вашата любов да бъде все повече и повече изобилно просветена и всячески проницателна. Православният превод казва да изобилва чрез познаване и разбиране на всичко, за да различавате кое е добро, да бъдете чисти без препънка в деня Христов. Какво искам да ви кажа? Трябва да се молим всички, всеки да се моли за дарбата разпознаване на духовете. Тази дарба разпознаване на духовете е свързана с разпознаване на това дали е Божия дух, разпознаване на нечистите духове, а също и разпознаване на хората. Също, между другото, искам да спомена така, да помоля, ето сега виждам един брат ми пише в Skype, просто по възможност, докато говоря, да не се пише, за да не се притесняваме после да се пише. Така, значи какво казва Божието Слово? Вашата любов да бъде все повече и повече изобилно просветена. Не глупава любов. Прави ми впечатление, аз това нещо даже го написах и в Фейсбук. Християните не изпитват. Мнозина не изпитват. Библията се говори много за изпитване. Изпитване на духовете. Да разпознаваш кое е добро, кое е зло. Да не се хвърляте през глава на всяко нещо. Всичко, що лети, не се яде. Всичко, що ви се представя като добро, не е добро. Всеки, който ви иска помощ, не е искрен. Искам това нещо да ви го кажа, защото има някои, които се представят за нещо, което не са, и мамят, и по този начин ограбват Божиите хора. И ограбват и Божиите средства, вместо да отидат на правилното място, те отидат на неправилното място. Имайте го това нещо в предвид. Винаги, преди да вземете решение, помолете Бог да ви говори, Той да ви показва, Той да ви предупреждава, Той да ви открива. Така. И никога не действайте под натиск и манипулация. Дойде ли някой при вас да ви каже да направите нещо за него, защото ако не го направите, ще стане еди какво си, или какъв си християнин, няма да го направиш това нещо, по този начин добро не се върши. Това е манипулация. И не се поддавайте на манипулации. Това искам да ви кажа. Когато Бог те води да правиш нещо, то идва отвътре, то идва от сърцето, идва с радост, идва с мир, идва с любов, а не идва с страх и притеснение. Сега ще сбъркам ли, няма ли да сбъркам, ще сбъркам ли, няма ли да сбъркам. Нека, както казва Божието Слово в 2 Коринтяни 9 глава, да бъде с радостно сърце, от любов, с радост, с щедрост да бъде даването. Затова предупреждавам ви, защото има мнозина, които са изгърмяли, поради това, че мислят, че всяко нещо, което лети, се яде. И още нещо искам да ви кажа. Нито едно добро, което е направено без Святия Дух, не е добро.
Само онова, което сме направили под водителството на Святи Дух, само то е прието от Бога. Всяко добро, което е направено по-човешки, е всъщност плътско действие. Плътско действие, което има за цел да издигне самия тебе, да покажеш колко си добър, а в същото време не се подчиняваш на Бога. Още нещо искам да ви кажа. Ако има хора, както казва Божието Слово в Солунци, ако някой не иска да работи, казвам, ако не иска да работи, не ако не работи, има хора, които просто не могат да работят. Нали? Ако някой не иска да работи, той да не яде, казва Библията. Защото има някои, които, както казва Библията, не работят, а се бъркат в чужди работи. И ние, християните, ги подпомагаме и ги подкокоросваме да продължават да мързелуват и да продължават да не работят. Затова Божието Слово говори да се подпомагат сирачета и вдовици. Защо? Защото сирачето не може да работи. И няма родители, които да го хранят. Вдовицата вече е работила и пак не може да работи, защото казва Павел на 60 години. Тя вече е на възраст, когато нещо не може вече да работи както трябва. Освен това, тя е сама, няма кой да й помага. Докато другите в една здравословна възраст, ако стоят и се оглеждат, ето минете, има определени места, на които като минете по улиците, ще видите хора, които са обегнали и гледат. Млади, здрави, силни хора, вместо се хванат в работа, стоят и се гледат. И като ги попитам, казват, няма работа, брат. И като дойде работа, казва, не, тази работа не е за мене. Брат, тази работа не е за мене. Аз знам кое е за мене. Ти знаеш обаче, когато нямаш работа, ще хванеш, дори ако трябва да чистиш и каквото и да е било да чистиш, защото нямаш работа. Ако тръгнеш от малкото и бъдеш верен в него, Бог ще започне да издигне нагоре. Но мързелът не е от Бога, мързелът е от дявола и има даже дух, който се нарича мързел. Някои може би имат нужда да бъдат изцелени и освободени от такъв дух на мързел. Да. Така че ние като християни трябва да внимаваме да не подстрекаваме мързеливите. Ще ви дам един пример. Има, например, просяци по улицата, които не са сакати, а се правят на сакати. Вие го знаете това нещо и сте го виждали някой от вас. И когато ти даваш на този човек, ти го подстрекаваш той да продължава да лъже, да продължава да ни манипулира и да продължава да мързелува. Това не е добро дело. Виждате, когато блудният син отиде в чуждата страна и изхарчи всичките пари, бащата не отиде да го, не му изпрати превод, паричен превод, да му помогне да изкара кризата в другата страна. Никакъв превод не му изпрати. Стоеше и го чакаше да му дойде къл в главата. И блудният син отиде в кочина, и в кочината дори не можеше да се храни със свинската храна, отиде до дъното, по-зле от свиня стана, за да му дойде къла в главата. Искам да ви кажа, че бащата, колкото и добър да беше, и то образ на Бога, не отиде да помогне на своя горкия ми син, ще умре от глад. Като не се покорява, като не слуша, като иска сам да се отдели, като иска сам да си върши нещата, да ги върши. До момента, но през цялото време бащата с любов очакваше и гледаше сина да се върне. Но не прави нищо по този въпрос. Докато синът не дойде на себе си и не се върне и каза, тате, съгреших, тогава той го възстанови напълно. Напълно го възстанови. За един миг го възстанови. Но трябваше да си дойде, да му дойде къла и да си дойде на мястото да поиска прошка от баща си. Това е правилният ред. И аз искам да ви кажа, че има някои хора, които са под строг режим, поставен от Бога, поради непокорство, поради бунт срещу Бога, както казва Библията, Бог се противи на горделивите, а на смирените дава благодат. Обаче ние сме по-милостиви от Бога и се опитваме тези хора да ги подкрепиме, да им помогнем, да излязат от това положение. И попитвайки се по този начин, ние пречиме на Божията работа и удължаваме периода на тяхното покаяние, защото те, докато не допрат дъното, не искат да се покаят. Има такива хора. Затова трябва да оставите някои хора да допрат дъното,
за да могат да се покаят. И затова Божието слово казва в Яков в първата глава края: истинското благочестие е да пазиш езика си от зло, нали? И да пазиш себе си от света, чист от света, неопетнен от света, и да приглеждаш сирачетата и вдовиците в неволята им, защото те са тези, които не могат да помогнат на себе си. Но не казва да приглеждаш марзеланковците, нали, в неволята им, защото по този начин пречиш. И аз искам да ви кажа, че нашите хуманистични общества в момента не се движат по Божията воля, защото те се правят на по-добри от Бога. В момента в много страни вече е влязла тая социална политика, социалистическа ли каква е, в която виждам ги хората, че предпочитат да не работят, защото казва, аз ако работя, ще печеля малко повече, по-добре си мързелувам и държавата да ми плаща на мене. Така. Сега аз не говоря, сега не знам в България точно как е в момента, разбира се, в България е сложна ситуацията, но тя е в цяла Европа и даже по целия свят е сложна ситуацията в момента, не само в България. Разбира се, знам, че има хора, които имат желание да работят, имат, нали, търсят работа и така нататък. За тези хора не става въпрос. Става въпрос за тези, които използват за извинение това, че няма работа, за да го покрият, за да покрият мързела си с това нещо. И така, когато искате, и аз искам да ви кажа, било то във Фейсбук, било то където и да е било, когато някой ви изпрати някакво съобщение, слушайте ме внимателно, някакво съобщение получите, че еди кой си, нали, о, колко е тежко положението, колко е трудно положението, винаги трябва да питате първо Бога, верно ли е това, което идва до мене? Истина ли е това, което идва до мене, или това е лъжа? Истина ли е? Наистина ли това е така? Или някой ме лъже с някаква цел? Това е първият въпрос, който трябва да си зададете и трябва да попитате Бога за това нещо. Второто нещо, и знам, че има някои хора, които даже днес една сестра нещо се сърдеше във Фейсбук, обаче аз трябва да ви кажа истината, приятели, защото мнозина се заблуждават. Значи първото нещо, това верно ли е, истина ли е, Господи, ти ми покажи верно ли е това нещо, което идва до мене. Защото ето, има такива случаи, в които даже се обаждат и казват: дъщеря ти катастрофира. Изпращай пари, хората, дъщеря ми катастрофира, изпращат парите. Изпрати едни колкоси, те пращат, взимат назаем, пращат пари, защото дъщерята катастрофирала. По някое време се обажда дъщерята: как сте, мамо и тате? Ма ти нали си катастрофирала? Кога съм катастрофирала? И хората ги лъжат. Затова винаги първият въпрос е: истина ли е това? Нека да ви кажа нещо. Има три основни източника на информация. Добре, няма да говоря за тези източници на информация, но това, което тук искам да ви спомена, че ние трябва да бъдем разпознаващи християни, обичащи. И когато трябва да направите добро, защото Божието Слово казва да вършим добро, Божието Слово казва да бъдем състрадателни и да вършим добро, предпочитайте да извършите добро на тези хора, които по някакъв начин познавате тяхното състояние, знаете какво е положението, имате информация, молили сте се на Бога, не сте притиснати, не сте насилени, а с драго сърце отивате да помогнете на тези хора. Ако трябва да предпочитете дали да помогнете на човек, когото познавате, или на човек, когото не познавате, предпочитайте този, когото познавате, защото знаете, че това е истина. Защото иначе ви се представя някакъв случай, но вие не знаете. Това, че някой ви е написал SMS или ви е изпратил едно съобщение във Facebook, или че ви се обадил по телефона, или че ви е изпратил имейл, това изобщо не означава, че е истина. Ти не знаеш откъде идва, не знаеш кой е автора на това нещо. Няма подпис отдолу, така да си каже. Няма доказателство. Библията казва: от двама или трима човека всяка дума и всяко нещо трябва да се потвърди. 2 Коринтяни 13 глава. Трябва да имаш потвърждение.
Затова като те пита някой за нещо, дай бързо, дай, че много, много спешно, много, много. Спешно? Изчакайте. Искам първо да се допитам до моя небесен баща. Той е по-спешен. Второто нещо, което е, искам да се посъветвам, защото в множеството на съветниците има безопасност. Давам ви мъдрост в момента, за да не съжалявате. Относно рекламите искам да ви кажа. Имаше две програми, които ги бяхме сложили във Facebook. Предайте си ги тези програми, просто си ги включвате и няма да имате никакви реклами. Няма да има никакви реклами. Тези, които ги имат, реклами нямат. Така че просто бъдете сигурни в това нещо. Много бързо става, вече мнозина ги имат от доста време. Така. Това е което исках да ви споделя в тази връзка и за това аз също искам да ви кажа, че трябва да се следват и библейските модели. Не да следваме клюкарските модели. Тост чул това, бум, това съобщение. Тост чул онова, айде това съобщение. Пращайте се един на друг доказани съобщения. Нещо, което е доказано, нещо, което е сигурно, нещо, което се знае. А не да се заблуждаваме, ние други излизим. Брат, ама аз не знаех, аз ако знаех, нямаше го направи. Точно, защото не знаеш, не го пращай. Като не знаеш какво е това, не го пращай. Когато узнаеш какво е, тогава го прати. Не си разпращайте нали, спамове или вируси. Ето сега и разни вируси върват и по Facebook, и по Skype и така нататък. Бъдете внимателни, изпитвайте нещата. Защото светът е лукав, времената са лукави и хората са лукави. Бъдете внимателни със себе си, бъдете внимателни с близките си. Опичайте си работата, за да не плачете, да не съжалявате после. Ама аз мислих, че е верно, но то се оказа лъжа. Изпитвай нещата, казва Господ. Проверявай ги. Ето проверка. Трябва да се проверява, трябва да има свидетели, трябва да се доказват нещата. Вижте, Библията ни учи на тези неща. Дори Евангелието. Евангелието Господ, за да ни го докаже, че е верно, 4 свидетела имаме. Матей, Марк, Лука и Йоан, че и Павел говори допълнително, нали? В посланията. Е, имаме свидетели достатъчно за Евангелието. За всяко едно нещо. И ние имаме нужда. Аз бих препоръчал на братята и на сестрите, вземете книгата Притчи и четете от нея. Учете се, четете от нея, защото ние като християни сме толкова ентусиазирани, че презираме мъдростта. Но мъдростта ще те пази, казва. Разсъждение ще те пази, мъдростта ще те пази. Мъдростта носи живот. Така че бъдете мъдри, обхождайте се мъдро. Да. Във всяка една област, включително в женитбите. Някои хора, като тръгнат да се женят, си слагат ръка на очите, женят си и след това проглеждат да видят какво е станало. И след това казах, брат, какво се случи? А къде ти бяха очите преди това? Не гледаш, не проверяваш, не питаш. Да ви кажа също и за служителите, пастирите. Пастирите, като дойде някой при тях, му се зарадват, приемат го с радост и след известно време, ма то какъв човек бил този? Ами защо не питаш? Има ли този човек биография? Има ли този човек минало? По какъв начин се е държал с предишните пастири? Защото както се е държал с предишните пастири, се държи с следващия пастир. Обърнете внимание. Всеки един трябва да... И аз трябваше да мина през тия неща, за да ми дойде къл в главата. Че един човек, както е постъпвал с предишните си пастири, така ще постъпи и с следващия си пастир.
Разбирате ли? То е логично, защото такъв му е характера. Затова в Библията се казва характера да бъде одобрен. Изпитан, одобрен характер. Нали разбирате? Работодателите, като дойде някой на работа, вижте как се държал преди това с предишните работодатели. Ама той, моя работодател, беше много лош, много лош. Ми той след това за тебе също ще говори. За тебе същото. И пастирите. Идва някой при тях, о, не пастир, толкова лош, толкова. Той вика, добре, моето момче, добре, тук аз съм добър, добре ще бъде. След известно време обаче, излиза от тая църква и почва срещу него същото да говори. Защото както се е държал с тези, така се държи и с другите. Изпитвайте нещата. И затова не трябва да прибързваме. Който прибързва с нозете си, обърква пътеката си, казва Библията. Който бърза с нозете си, обърква пътеката си. И знаете ли какво се получава? Нека да ви кажа, защото аз вече много пъти го видях това нещо. Понеже християните се хвърлят, голяма част от тях, през глава да вършат добро, без да питат Бога, без да различават нещата, хвърлят се да вършат добро на някой, който е, който, айде да не казвам, човек, който ги мами, нали? Хвърлят се да вършат добро, вършат добро, вършат добро, вършат добро, в един момент се ужасяват, като виждат какво, каква е реакцията от другата страна. Че човека не е такъв, какъвто са го мислили, че това, което са направили, са го хвърлили. Е така. И такова разочарование идва в тях, че след това вече и да дойдат истински хора, които имат нужда, изпратени от Бога, хора, които имат нужда да им помогнат, те казват, а не, не, ние вече не вярваме на никого. Една грешка, поправят със втора грешка. Първата грешка, че не са мислили, не са изпитали, не са питали Бога в началото. И втората грешка, че след това отхвърлят истинската нужда, която Бог им праща, за да може да извършат добро. Две грешки. Не бива една грешка да поправяме с друга грешка. Ние трябва да оставим плътта и да се движим в духа. И като казвам, приятели, като ви казвам, че трябва да се движим в духа, нямам предвид постоянно да си пророкуваме, защото, честно да ви кажа, има на някои места много пророкуват, пророкуват, пророкуват и като влезе един мошенник вътре, от много пророкуване накрая никой не може да познае, че той е, да разпознае, че той е мошенник. Добре ли, ако тия хора са водени от духа, както казва Библията в 1 Коринтия 14 глава, те ще изявят тайните на сърцето, но той ще падне и ще се покая пред тях. А няма да му кажа, ти велик, ще станеш голямо служение, ще стане това, ще станеш еди какъв си, и накрая той ги измами. И отново разочаровани. Разпознаване е необходимо. Разпознаване. Да познаваме с кого си имаме работа. Това Бог може да го открие. Да. И още нещо искам да ви кажа. Ако помните добре Исус в пустинята, спомняте си, Матей 4 глава, Лука 4 глава, Исус в пустинята като воюва с дявола. Исус не застана срещу дявола да му пророкува, да воюва с пророчество. Той застана и използва само едно оръжие. Писаното слово. Каза, писано е. Писано е. Писано е. Това е оръжието, което дявола уважава. Това е оръжието, от което дявола се страхува. И това е оръжието, което днеска сме оставили. Защото има много приказки, но малко има писано е. Църквата ще стане силна, когато започне да казва писано е. Тогава ще победиме врага. Както Исус използваше писанията, без да се срамува, че са писанията, без да казва, че това е буква или нещо друго, той хвана Библията и я използваше срещу дявола и победи, така и ние, използвайки Божието Слово, срещу врага, ще победиме. Мъдрост от Бога искаме и имаме нужда да имаме. Мъдрост от Бога, взаимоотношения. Не
заучени доктрини като папагали, не подражание на другите, а истински взаимоотношения с Бога, истинско познаване на Бога, истинско познаване на Неговото Слово, ще ни доведе до това положение на авторитет и сила в Духа. Когато ние чрез Духът ще разпознаваме и чрез Духът ще вършим добро. Всяко добро дело, направено в плътта, не е угодно на Бога. Искам да ви го кажа, всяко добро дело, което е направено по плът, не е угодно на Бога. Днес хуманизма прави това. Уж добри дела, ама без Бога. Всяко нещо, което ние правим, ние трябва да бъдем водени от Бога. Трябва да бъдем водени от Святия Дух. Не да се оправдаваме със Святия Дух, но наистина да бъдем водени от Святия Дух. И това е истинското добро, което можем да направим. Някои хора вършат добро от страх, защото са изманипулирани. Какъв християнин си ти, ако не го направиш това нещо? Какъв служител си ти, ако не го направиш това нещо? Това е манипулация. Ако някой излезне по този начин, не трябва да се прави. Не трябва да реагираме, не трябва да се поддаваме на манипулация, чародейство и контрол. Трябва винаги във всичко, което правиме, да го правиме заради Всемогъщия Бог, водени от Неговия Свят Дух, а не защото някой ни заплашва. Ни заплашва с ада или ни заплашва с това, че един вид авторитета ни ще падне или ни заплашва, че ще говори против нас неща. Говори, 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 говори. Но това, което е важно, е какво Бог говори. Защото в Откровение на Йоан 12 глава 10 стих се казва, че клеветникът или обвинител на нашите братя ги обвинява и ги клевети денем и нощем. Той си ги клевети. И той използва хора, за да клевети хора. Като човека не иска да направи това, което манипулатора го кара да прави, той започва или да пише писма, или започва да говори против него, или нещо такова. Но ние не трябва да се поддаваме на манипулациите на Сатана. Не трябва да се поддаваме на страх. Страхът от човека, казва Библията, слага примка. Четете притчи. Страхът от човека слага примка. Примка, вързан човек. Защото се страхува от хора. Оставете ги да говорят, оставете ги да правят, но не се поддавайте на контрола и манипулацията. Защото не е важно какво хората ще кажат, не е важно какво дявола ще каже, важното е какво Бог ще каже. Не е одобрен този, който сам себе си препоръчва, а онзи, когото Бог го препоръчва. Да се изчистиме. Да се изчистиме. Да се осветиме и да се изчистиме. Искам да се върна на тази тема, да ви кажа. Ако има брат, има сестра, изпитайте ги. Наистина ли са брат и сестра? Не става въпрос, изпитването не значи подозрение. Изпитването не значи да ги провериш дали са съвършени, защото определено ще намериш, че не са съвършени. Но изпитайте ги дали са истинни и дали са искренни. Дали са наистина брати и сестри? Защото Павел говори за лъжи братя. И ако намерите, че са истински, тогава, ако можеш да отидеш да пазаруваш в един светски магазин и в един магазин, в който собственик е християнин, предпочити да отидеш да благословиш брата. Не само, че взимаш стока, с която ще се ползваш ти и домът ти, но парите, които ще дадеш, ще отидат в ръцете на брат, ще отидат в ръцете на Божието царство. В Божието царство ще влязат. Няма да излязат от царство.
Това е нещо, което аз ви окуражавам. Ако отидеш на... Ако ще ходиш на браснар или на фризьор, някои ходят на такива места, ние не ходиме, Мими ни е фризьора, но тя се смее тук. Тя много добре беше от другото. Постригва цялата фамилия. Купили сме си една машинка и с нея и така се правят нещата. Само, че тя работи безплатно, горката. Може би трябва, Мими, да сложиш една кошничка да събираш дарение. Добре. Но, ето, иди при вярващи. Ето, както преди малко стана въпрос за оптика. Иди при сестра, която имам оптика. Ето, някой примерно ще каже, аз искам да отида си направя бижута, нали, или да си направя пръстен, защото ще се женим и така нататък. Ами пиши. Пиши на мене, пиши на други хора. Ето, питай. Имам брат, с който сме брати от много години, даже се познаваме още от преди да станем християни, който е бижутер. Имаш нужда от това? Ето, иди при него, благослови го брата. И той ще те благослови тебе със сериозен труд. Сега, ако някой казва, аз съм брат и мога да работя както си искам, мога да бъда несериозен, тогава той сам си бие дуспата. Но ако човекът е сериозен, предпочитай да отидеш при брат, това нещо да го направиш. Това е което бих ви окуражил всички да го направите. Същото нещо и с услугите. Услуги, примерно, ако има услуги свързани с билото с недвижими имоти, с продажби, с покупки. Нали? Има братя и сестри, които работят в тази област. Има братя, които са и сестри, които са адвокати, например. Разбира се, на мен молбата ми също е за братята и сестрите, които предлагат услуги или продават стоки. Нека услугите и стоките да не са на по-висока цена, отколкото тези, които ги продават в света. Защото хората имат повече интерес да отидат да купат на по-ниска цена, нали? Да не ги товариме. И да не си включват хората десятъка в цената, защото по този начин товарят братята с тази цена. Това е което мога да кажа. И нека наистина да въведеме, чуйте го това, нека да въведеме законите на Божието царство във взаимоотношенията помежду си. Чуйте го още един път това нещо. Помните какво каза Исус? Търсете първо Божието царство и Неговата правда и всичко останало ще ви се прибави. Има Божие царство и това Божие царство, като всяко царство, като всяка една държава, си има своите закони. Нека да откриваме законите на Божието царство и да се движим според законите на Божието царство. Да не гледаме всеки само за себе си, но да гледаме всеки и за другия и да поставиме себе си на мястото на другия. Както казват някои народи, да се поставиш в обувките на другия. Така че, когато правиш нещо, самият Исус го казва. Прави на другите това, което ти искаш те на теб да правят. Когато правиш нещо на другия, помисли си, ако аз съм на неговото място, как ще се чувствам? Как ще се чувствам, ако съм на неговото място и някой говори така за мене? Как ще се чувствам, ако съм на неговото място и някой постъпи така с мене? Ако няма да се чувствам добре, тогава по-добре да не го правя. Това е закон на Божието царство. Вижте, Божието царство си има закони. Говори се за закона на свободата, закона на вярата. Това са законите на Божието царство. Да се смиряваме един пред друг, а не да се гордеем. Не аз да кажа, аз съм най-велик. И всички вие трябва да дойдете в подножието ми и да ме слушате мене. Нали? Никой не иска някой да му е отгоре, като директор, и още по-малко да го тормози. Никой не иска това да стане. И ако ние го правим това нещо, пред братята не постъпваме както трябва и пред Бога не постъпваме, защото Бог казва,
който смирява себе си, той ще бъде възвишение. Който възвишава или възгордява себе си, ще бъде смирен. Това са закони, пак казвам, на Божието царство. И когато аз идвам при тебе и смятам, че аз съм по-велик от тебе, защото имам по-велики пророчества или по-висока титла, нали? Аз съм с по-висока титла от твоята, аз имам по-големи пророчества от тебе, моята доктрина е по-добра от твоята и други подобни неща, тогава аз не изпълнявам Божието Слово и слагам дистанция между мене и тебе. И тогава аз тебе те презирам, а ти мене започваш да ме съдиш. Аз те презирам, казвам, този пък погледни го какъв е малък. А пък ти пък казваш, то пък за кой се има и започваш да ме съдиш. Единия презира, другия съди. И почва каране помежду си. А ние трябва да ходим в единство. Добро и угодно е, братя, да живеят в единодушие, Псалм 133. Любов, първите две заповеди. Да ходиме в духа. Ходете в духа. Внимавайте как се отнасяте с братята. Как се отнасяте с сестрите. Понякога ме учудва лекотата, с които някои произнасят зли, хъпливи думи срещу Божии хора, срещу Божии деца, дори срещу Божии служители. Внимавайте! Внимавайте, защото може да сбъркаме. Ами представи си пък и този човек, ако се е покаял, ако наистина е направил нещо, но той се е покаял и кръвта на Исуса го е измила. И ти говориш, продължаваш да говориш, а Господ вече е простил, какво ще кажеш тогава? Вече почваш да говориш срещу кръвта на Исуса. Става опасно. Пази езика си от зло. И устните си от лъжливо говорене, ако искаш да видиш добро. Върши добро и се отдалечава от злото, казва Библията. Върши добро и се отдалечава от злото. Не е толкова сложно християнството, приятели. Аз ми казвам, християнството не е сложна наука. Християнството е един прост начин на живот. Нека сърцето да води, нека духът да води чрез твоето сърце и ти можеш лесно и добре да разбереш за какво става въпрос. Стане ли прекалено сложно? Стане ли голяма философия? Сме се отдалечили от простотата и чистотата, която дължиме на Христос. А ние трябва да се върнем в изходна позиция. Това, което Исус ни е заповядал да го правим. Нека да почнем да градиме тия взаимоотношения на царство. Не да се грабим един друг, не да се лъжим един друг, а да си помагаме един на друг. Любовта е на първо място, да не правиш зло на ближния си. Това е първото ниво на любов. Не прави зло на ближния си. Не прави зло на ближния си. Първо ниво любов. Второ ниво любов. Прави добро на ближния си. Ако не можеш второто, поне първото, хвани. Поне първото, поне се научи да не вършиш добро и да не говориш зло. Да не говориш зло и да не вършиш зло. Поне до тук. А ако можеш и добро да правиш, о, това ще бъде прекрасно. Тогава ще изпълниш закона, който казва да възлюбиш ближния си както себе си. И това се състои вечния живот. Който люби брат си, има живот. Който мрази брат си, няма живот. Това е което казва Божието Слово. Помислете си къде се намираме. Ако ние сме от двете страни, аз съм от тази страна, ти си от тази страна, и се лаеме, и се хапеме, казва Библията, пазете се да не се изтребите. Лаенето и хапането не се извършва от агнета, а се извършва от кучета. Кучетата не са образ на Божи хора. Не е Божия характер лаяне и хапане. И аз искам да ви кажа още нещо. Ако има два лагера и единият или другия или двата се хапят, много моля, сега аз моля също
Много моля сега този, който пише това нещо там за сводника и за тия неща, това е грозно, което в момента се пише. Току-що казах, че моята работа не е да съдя хората. А ако някой е сводник, той си има работа с Бога. Майка му, която е наша сестра, също си има работа с Бога. Това не е моята работа. Аз първо не знам дали тази информация, която получаваме, е верна. Ето сега ви го казвам. Това, че някой е написал, че някой е сводник, те могат и за мене да напишат някой ден, че съм нещо. Дерек Принс каза, един път каза Дерек Принс, че от много сигурен източник разбрал, че бил умрял. Той научил от много сигурен източник, че бил умрял. Значи може и да е верно, не опреквам никого, но аз нямам доказателство за това, защото нито човека познавам, нито майката познавам, нито тебе те познавам, който го пишеш това нещо. Затова аз не казвам, че е лъжа, а казвам, че нямам доказателство, че е истина. Разликата е. Вижте, това е много добро за урок в момента, да го видите. Говоря го на всички. Някой пише нещо, какво доказателство имам аз, че това е истина? Не казвам, че е лъжа, аз не знам дали е лъжа. След като човек е толкова разпален, е вероятно да има нещо верно. Поне нещо верно да има в това. Вероятно е. Но аз не мога да се движа по вероятности. Аз трябва да съм сигурен, трябва да имам доказателство. Казва Библията, двама или трима свидетели. И още нещо. Това нещо, което сега в момента го пише човека, го пише ни в клин, ни в ръка, докато аз говоря за духовни неща и за един път ми пише за сводник. За мен това нещо говори за омраза. Затова този човек, който го пише това нещо, би го посъветвал също да се покае за това си отношение. И пак ви казвам, ако другият е сводник и е в греха, той ще бъде съден от Бога, ако той не се покае, след като знае истината. Нали? В същото време, майка му също е в взаимоотношение с Бога и тя ще отговаря пред Бога за това, което прави. Но все пак трябва да ви кажа, имайте в предвид, че тя му е майка и тя желая по всякакъв начин да го избави този човек. Аз съм сигурен. Даже може би сама себе си се лъже. Може би сама себе си заблуждава, защото иска някакъв изход да намери. Така че ситуацията не е лесна, ако е такава, за каквато става въпрос. И ние ако излеземе като лъвове да им се нахвърлиме отгоре, мислите, че ще ги спасиме ли тия хора? Разберете, че не е това начинът. Едно е какво трябва да се направи, друго е как трябва да се направи. Какво трябва да се направи, много хора знаят, но как да го направят, малцина знаят. Някой може да каже, ние трябва да изпишем вежди, но не знаят как да го направят и вадят очите. Затова съветвам, като говориме на духовна тема, да не изваждаме кирливите ризи един на друг, защото в момента това е много разпространено в България, да се вадят кирливите ризи един на друг. Не ме интересуват кирливите ризи на никой. Ако Бог има да ми каже нещо, ще ми го каже. Ако Бог има да ми покаже нещо, ще ми го покаже. Моята работа не е да вадя кирливите ризи на хората, да ги осъждам, да ги опреквам, да ги обвинявам. Моята работа е да проповявам Евангелието, а хората са достатъчно умни, достатъчно разумни, за да си вземат сами решението, дали ще се покаят или не. Ако не искат да се покаят, казва Авраам, дори и мъртъв да възкръсне, няма да повярват. Това е което аз мога да кажа по този въпрос. Искам да се върна обратно на това. Когато има от двете страни да се лаят, едните лаят, другите лаят. Или ако някой има някого да обвинява и да осъжда. Аз казвам моята позиция. Много моля никой да не ме занимава с това. Аз няма да взема позиция ни на едно куче, ни на друго куче. Казва се в Библията, се казва така, че Исус беше като агне на заколение. Той не беше като куче на заколение. Нито рева, нито ръмжа, нито хапа, докато го разпъваха и колеха. Напротив, той каза, Отче, прости им,
защото не знаят какво вършат. Намери нещо. Намери нещо добро в тях. И знаете ли какво беше доброто? Че те го правиха от незнание. Той казва: Господи, ако може това да бъде причината, че те не разбират, те не знаят, те не разбират, че това съм аз. Те не разбират, че правят зло. Прости им, Отче. Това е характера на Агнето. Това е характера на Христос. И аз искам да ви кажа, че ние трябва да се уподобяваме на Христос и да придобиваме Неговия характер. Не като лъвове, тигри, хиени, чакали и лисици, а като агнета. Помнете го това. Мъдри, казва, като змиите, обаче незлобливи, като гълъбите. Бъдете спокойни. Идва вечния съд. Всеки на съда ще си получи заслуженото. Защо се опитваме ние да съдим другите преди денят? Някой ще каже, ние трябва да ги изкореним тя. И вижте какво каза Исус в една притча. Ето, излезе сяча, ся семето през деня, през нощта всички спяха, мина врага, пося плевелите. Събуждат се, казват, какво стана? 25 глава на Матей. Какво стана? Господарю, нали посяхме доброто семе? Той казва, врагът е дошъл и е посял лошо семе. Добре, дай тогава да го изкорениме. Той казва, не. Чак в деня на жетвата ще се изкореняват. Всичките заедно и тогава ще ги отделиме плевелите от житото. Плевелите за огън, житото в плевнята. Защото казва, ако сега се опитате, може да е покрай бурена да изкорените и житото. Мислите, че ние сме много добри в изкореняването. Знаете ли колко бели можем да направим, като се опитваме? Като се опитваме да изкореняваме, като се опитваме да съдиме хората. И затова Яков казва в 4 глава, какво казва? Не се одумвайте един друг, братя. Защото който обдумва брата си, съди брата си. Одумва закона и съди закона. Един е съдията, казва. Един е законодателя и той е съдията. А ти кой си, който съдиш ближния си? Кой си ти? Съдия ли си? Кой съм аз? Съдия ли съм? Нека да бъдем внимателни, да не бъдем съдии, а да бъдем изпълнители на закона. Смирени, кротки, изпълнители на закона. И да се научим да обичаме братята. Затова ви казвам, ако има от тук хапане и лаяне, от тук хапане и лаяне, неща нито от тази страна да мина, нито от другата. Казва се, не се отбива и надясно, нито се отбива и наляво. Гледай направо пред себе си. Това е което ще кажа на всеки един от вас. Там, където има къвги, завист, казва, там, където има завист и крамолничество, там има всякакво лошо нещо, казва в Библията. Отново в Яков. Четете Яков. Там, където има завист и крамолничество, там има всякакво лошо нещо. И се казва в 3 глава, че в езика има смъртоносна отрова. Пълене със смъртоносна отрова и се запалва от пъкала. И този твой език, пипни си езика, от пъкала се запалва, казва. И има смъртоносна отрова, може да убиеш някого с него. Затова ви умолявам, нека да внимаваме какво правиме, как говориме един за друг, защото идва време и сега е, когато тези, които убиват, казва Словото, убиват, мислят, че вършат Божие дело, обаче вършат зло дело. Нека да не бъдеме братоубийци. Нека да не бъдеме съдии, но да бъдеме
да бъдем милостиви, благодатни, добри, да обичаме, а не да критикуваме. Няма така заповед критикувай брат си. Има обичай брат си. Критикувай брат си, не съществува такава заповед. Разбира се, трябва да се каже истината на Божието Слово, но помнете винаги. Истината винаги трябва да се говори с любов. Истината винаги трябва да се говори с любов. Не само истина. Истина и любов. Не само любов. Любов и истина. Истина и любов. Любов и истина. Това е начинът, по който да се говори. Трябва да въведеме законите на Божието царство в нашите взаимоотношения. Не всеки да налага своето си мнение, но нека да бъдат законите на Божието царство да бъдат между нас в нашите взаимоотношения. И така, благодаря ви, Бог да ви благослови. Ако някой се чувства накърнен, както брата или сестрата, които писаха там, нямам никакво намерение никого да обиждам, но това го използвам като случай, за да ви обясня духовните реалности, нали, затова сме се събрали да се учим. Затова сме се събрали да се учим. Наистина да изпълняваме Божията воля. И ако някой има нещо против някого, нека да си простят помежду си. А ако някой не се е покаял, аз какво мога да направя за това, че не се е покаял? И ти какво можеш да направиш? Можеш да го мразиш? Можеш да го съдиш? Можеш да му извадиш кирливите призи? Можеш да го обиждаш? И можеш да го направиш така, че изобщо да не иска да се покае. Нали? Това не е Божият начин. Божият начин е чрез смирение и любов да се действа с истината. Но истината не означава клюки. Истината не означава злепоставяне. Ето тази дума е много важна. Злепоставяне. Не злепоставяй братята си. Не злепоставяй братята си. Опази достоинството на братята и сестрите. Не ги злепоставяй, не им изваждай кирливите ризи, както стана въпроса. А опази достоинството им. Молете се за тях. Също за вашите лидери, за пастири и за лидери. Молете се на Бога. Боже, молете. Молете, вразуми. Молете, но не това, което аз искам. Това, което ти искаш да стане с пастира. Не това, което аз искам да стане с пастира. Това, което ти искаш да стане с пастир, защото някои застават в молитва и карат Бог да направи това, което те искат да направи. Нека да бъде не твоята воля, а Божията воля да бъде с този пастир и с този служител, който смяташ, че не се движи правилно и не е в правилния вид и правилната работа. Ако не се покайва, моли се на Бог за него. Когато се явиш на съда, Бог ще каже да, ти се моли за този човек, ти искаше, вярваше, обичаше, показваше любовта си, помагаше, но този човек не пожела да се покае. Ти нямаш вина за това. Той си отговаря за себе си. Нека да направим така също, приятели, искам да ви кажа. Правиме евангелизации, ходиме, говориме на хората за Христос, обаче те гледат повече делата ни, отколкото думите ни. Искам това да ви кажа. Хората в света не са глупави. Те гледат повече делата ти, отколкото думите ти. И като видят, че делата и думите ти се разминават, и като видят, че това, което правиш, не се различава от това, което те правят, това, което говориш, не се различава от това, което те говорят, тогава не считайте, че ще може да имате авторитет в техните очи, или че Христос ще има авторитет в очите. Защото те не единствени Христос, който виждат, си ти. Ти си представител на Христос. Християнин значи помазаник, а Христос значи помазаникът. Ние сме помазани със Святия Дух и ние сме представители на Христос. И по нас хората съдят за Христос.
Така че нека с нашето поведение, с нашия живот да не злепоставяме Господа Исуса и Неговото учение. И после хората трудно забравят онова, което са видели и онова, което са чули. Но нека с примера си на живота си, с чистосърдечност, с любов, с истина, наистина да се издигне авторитета на Господа и на Неговото учение. И така ще се придобият много хора наоколо, както е било в първата църква. Хората са се бояли от тях и хората са ги почитали, са ги уважавали, защото са виждали, че Бог е сред тях и в тях. И не са смели да се приближат до тях, ако някой просто е така. Само като се покаят. Бог да ви благослови в името на Исус Христос и се надявам и ще ви моля, аз ще го сложа това нещо в YouTube и ще ви моля просто да дадете и на други да го чуят това слово, защото вярвам, че е много полезно това, което говорих току-що за здравето, духовното здраве на християнина и на християнството в България.